Автомаркет представя мултифункционален тример от Philips. Бързо, лесно, точно. Усъвършенствайте личния си стил от глава до пети с най-прецизния мултифункционален тример на Philips. Един уред за лице, коса и тяло. Един уред прави всичко, което пожелаеш. Мултифункционален тример 14 в 1. Изберете точния за вас уред от Philips сега на топ цени и на изплащане без оскъпяване с TVI Bank. Само през юни Техномаркет има допълнителна услуга. Старо за ново. Върни стария си работещ или неработещ уред и вземи чисто нов. Спести до 300 лева при покупка за минимум 500 лева и ще си яко на сметка. Старо за ново. Само в магазините на Техномаркет в цялата страна.